Делото между Ripple и SEC започна през 2020 година, все още буди съмнение сред криптообщността. Дали това е просто съдебна битка за регулация или има скрит мотив за действията на Комисията по ценните книжа и борсите? Някои вярват, че Ripple притежават технологии, които могат да застрашат традиционната финансова система. И съответно, SEC е именно оръжието, използвано от големите банки, за да забавят и да контролират интеграцията на XRP в глобалните разплащания. Други, още по-смели ентусиасти пък твърдят, че след като делото приключи, XRP ще бъде признат за единствения легален дигитален актив за международни транзакции, което ще му даде огромно предимство пред останалите криптовалути. Особено след скорошните слухове за близостта на шефа на Ripple и администрацията на Доналд Тръмп. Но, кой печели от това? Големите играчи на Уол Стрит, инвеститорите в Ripple или това е просто някаква небивалица и конспиративна теория? Какво мислите вие?